Доктор Николай Иванов е голям специалист. Просто няма думи. Казвам се Пламен Александров Куртев, на 48 години съм. Шофьор съм на тежкотоварен автомобил. Реших да се... Просто дойдох на преглед, защото ми отслабна зрението и си мах трудно да шофирам нощно време. И дойдох на преглед при доктор Попова и тя просто ми препоръча операция. Защото стават много голям диоптър и очилата стават тежки, неудобни. Ами да, неудобството за шофьора е очилата, защото ако ги вчупиш или нещо ги изтървеш, просто на пътя ставаш неадекватен. В началото се страхува, защото не знаех за какво става въпрос, но няма нищо, нито болезнено, нищо не усещаш. И много кратко и бързо. И преди това пък бабата на моята жена бяха оперирали тук и се чувства много доволна, тя пък е 90 годишна. И сега гледа като орел. Ами промени се това, че даже близките ми, защото не са свикнали да ме гледат без очила и се очудват как е станало това нещо. Така се чувствам добре, доволен съм много. Ами направи впечатление, че са много любезни хората. При постъпването, при операцията, всичко на ниво. Нямам оплакване изобщо. Отнасят се много добре. Доволен съм от докторите, от сестрите. От всички. Нямам никакви забележки.